Съборно послание на св. Апостол Якова, глава 1. Яков, раб на Бога и на Господа Исуса Христа, праща поздрав на 12-те колена, които живеят пръснато. Смятайте го за голяма радост, братя мои, кога паднете в разни изкушения, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда търпение. Търпението пък нека бъде съвършено нещо, за да бъдете съвършенни и цялостни, без никакъв недостатък. Ако ли някому от вас не достига мъдрост, нека проси от Бога, който дава на всички щедро и без укор, и ще му се даде. Но да проси с вяра и никак да не се съмнява, защото който се съмнява, прилича на морска вълна, издигана и размятана от вятъра. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа. Човек двоедушен във всичките си пътища е неуреден, униженият брат да се хвали с своята висота, а богатият със своето унижение, защото той ще премине, както от свят у трева. Изгря слънце с жегата си и изсуши тревата, и цветът ти олетя, и хубостта на нейния изглед изчезна, тъй ще увехне и богатият своите пътища. Блажен е оне човек, който търпи изкушение, защото след като бъде изпитан, ще получи венеца на живота, що Господ е обещал на ония, които го обичат. Никой кога е в изкушение да не казва: Бог ми изкушава, защото Бог се от зло не изкушава, а и сам не изкушава никого. Но всеки се изкушава, увличан и примамван от собствената си поход, след това походта като зачене ражда грях, а грехът извършен ражда смърт. Не се заблуждавайте, възлюбени мои братя. Всяко добро даяние и всеки съвършен дар иде отгоре, слизайки от Отца на светлините, у когото няма изменение, нито сянка от промяна. Той ни роди по своя воля, чрез Словото на истината, за да бъдем като начатък на създанията му. И тъй, възлюбени мои братя, нека всеки човек бъде бърз на слушане, бавен на говорене, бавен на гняв, защото човешкият гняв не върши Божия правда. Затова, като отхвърлите всяка нечистота и набрана злоба, с кротост приемайте наседеното слово, което може да спаси душите ви. Бъдете изпълнители на словото, а не само слушатели, мамещи сами себе си, защото който слуша словото и го не изпълнява, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледало, погледне се, отмине и веднага забравя какъв е бил. Но който вникне в съвършения закон на свободата и прибъде в него, той, бидейки незабравлив слушател, а изпълнител на делото, ще бъде блажен в действията си. Ако някой от вас мисли, че е благочестив, но не обуздава езика си, а мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. Чисто и непорочно благочестие пред Бога и Отца е това, да пригледваш сираци и вдовици в техните скърби и да се пазиш неосквернен от света. Глава 2. Братя мои, дръжте вярата на Исуса Христа, нашия Господ, на славата, без лицеприятие, защото ако в събранието би влезе човек със златен пръстен, с бляскави дрехи, па влезе и сиромах с прости дрехи, и погледнете на облечения с бляскави дрехи и му кажете: ти седни тук добре, а на сиромаха кажете: ти стой там или седни тук при подножието ми, то не направите ли в себе си разлика между тях? И не станахте ли съдии с лукави помисли? Послушайте, възлюбени мои братя, нали сиромасите на света избра Бог да бъдат богати във вяра и наследници на царството, обещано от него на ония, които го обичат? А вие презрахте сиромаха? Нали богатите ви притесняват и нали те ви влачат по съдилища? Нали те хулят доброто име, с което се вие наричате? Ако изпълнявате обаче царския закон според писанието, възлюби ближния като себе си, добре правите. Но ако гледате на лице, грех правите, и законът ви изобличава като престъпници. Който опази целия закон, а се греши в едно, той бива виновен във всичко. Защото он е, който е казал: не прелюбодействай, казал и не убивай, защото ако не прелюбодействаш, но убиеш, ти биваш престъпник на закона. Говорете и постъпвайте като човеци, които ще бъдете съдени по закона на свободата, защото съдът ще бъде безмилостен за оногова, който не е показал милост. Милостта бива похвалявана на съда. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че имал вяра, а дела няма? Може ли го спаси вярата? Ако един брат или сестра са голи и нямат дневната храна, а някой от вас им рече: идете си с миром,
грейте се и насещайте се, пък не им даде, що е потребно за тялото, каква полза. Тъй и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще рече някой, ти имаш вяра, пък аз имам дела, покажи ми вярата си без твоите дела, и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че Бог е един, добре правиш, и бесовете вярват и треперят, но искаш ли да разбереш, о суетни човече, че вярата без дела е мъртва? Нали, с дела се оправда Авраам, нашият отец, като положи върху жертвеника сина си Исаака, видиш ли, че вярата съдействаше на делата му, и чрез делата вярата стана съвършена. Но изпълни се писанието, което казва, повярва Авраам на Бога, и това му се вмени за оправдание, и той биде наречен приятел Божий. Видите ли, че човек се оправдава с дела, а не само с вяра? Също тъй, нали, с дела се оправда и блудницата Раав, като прие съгледвачите и ги изведе по друг път, защото както тялото без дух е мъртво, тъй и вярата без дела е мъртва. Глава 3. Братя мои, не дейте мнозина става учители, като знаете, че по-голямо осъждане ще получим, защото ние в синца много грешим. Който не греши с дума, той е съвършен човек, мощен да обуздае цялото тяло. Ето, ние туреме юзда в устата на конете, за да ни се покоряват, и управляваме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и биват тласкани от буйни ветрове, с малко кърмилци се насочват, накъдето кърмиларят желае. Тъй и езикът е мъничък член, но големи работи говори. Ето малък огън, а колкава гора запаля. И езикът е огън, украшение на неправдата. Езикът се намира в такова положение между нашите членове, че скверни цялото тяло и запаля колелото на живота, като сам бива запален от гиената. Защото всякакъв вид зверове и птици, влечуги и риби се окрутява и окрутено от човешкото естество, а езика никой човек не може окрути. Той е неудържимо зло и е пълен със смъртоносна отрова. С него благославяме Бога и Отца, с него и кълнем човеците, сътворени по подобие Божие. И същите уста излиза и благословия и клетва. Не трябва, братя мои, това тъй да бъде. Тече ли през един и същ отвор на извора сладка и горчива вода? Нима може, братя мои, смоковница да ражда маслини или лоза смокини? Тъй и от един извор не може да тече солена и сладка вода. Който между вас е мъдър и изкусен, нека покаже чрез своето добро поведение делата си в кротост и мъдрост. Но ако в сърцето си имате горчива завист и свъдливост, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, а земна, душевна, бесовска, защото, дето има завист и свъдливост, там е неуредица и всичко лошо. А мъдростта, която иде отгоре, е първом чиста, после мирна, снисходителна, отстъпчива, пълна с милосърдие и с добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Плодът пък на правдата се сее в мир от миротворците. Глава 4. Отде у вас тия вражди и разпри? Нали оттам от вашите сладострастия, които воюват членовете ви? Желаниете път нямате, убивате и завиждате, а не можете да достигнете, препирате си, враждувате, а нямате, защото не просите. Просите, не получавате, защото зле просите, и за да го разпилеете във вашите сладострастия. Прелюбодейци и прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Който проче поиска да бъде приятел на света, враг става на Бога. Или мислите, че напразно говори писанието? До ревнивост Бог обича духа, който се е вселил в нас. Но по-голяма благодат дава, затова е казано, Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И тъй покорете се Богу, опълчете се против дявола, и той ще побегне от вас. Приближете се към Бога, и той ще се приближи към вас. Очистете ръце, грешници, изправете сърца, двоедушни, понесете страдания, плачете и ридайте, смехът ви нека се обърне на плач и радостта на тъга. Смирете се пред Господа и ще ви въздигне. Не се клеветете, братя. Който клевети брата или съди брата си, той клевети закона и съди закона. Ако пък съдиш закона, ти не си изпълнител на закона, а съдия. Един е законодателят и съдията, който може да спаси и погуби, а ти кой си, който съдиш други го? Чуйте сега вие, които казахте, днес утре ще тръгнем за еди кой си град и ще проживеем там
Една година ще търгувам и ще спечелим. Вие, които не знаете какво ще се случи утре, защото вашият живот какво е? Пара, която се явява за малко време, па изчезва. Вместо да казвате, ако ще Господ и бъдем живи, ще направим това или онова, сега в своята надутост се хвалите, всяка такава хълба е лукава. И тъй грях онумува, който знае да прави добро, а не прави. Глава 5. Дойдете сега вие, богатите, плачете и ридайте за бедите, които идат върху вас. Богатството ви изгни и дрехите ви муци изядоха. Златото ви и среброто ръждясва и ръждата им ще бъде свидетелство против вас и ще изяде плътта ви като огън. Събрали сте си съкровища за последни дни. Ето заплатата, що сте задържали от работниците, които пожънаха нивите ви, вика, и виковете на жетварите стигнаха до ушите на Господа Саваота. Живяхте разкошно на земята и се наслаждавахте, угоихте сърцата си, като в ден на заколение, осъдихте, убихте праведника, той ви се не противи. И тъй, братя, бъдете дълго търпеливи до пришествието Господне. Ето земеделецът чака драгоценния плод от земята и за него търпи дълго, докле получи дъжд, ранен и късен. Дълго търпете и вие, укрепете сърцата си, защото пришествието Господне е наближило. Не се оплаквайте, братя, един от други го, за да не бъдете осъдени, ето съдията стои пред вратата. За пример на злострадание и дълго търпение, вземете, братя мои, пророците, които говориха в името Господне. Ето, ние облажаваме търпеливите. Слушали сте за търпението на Йова и видяхте какъв край му даде Господ, защото Господ е много милосърден и състрадателен. А преди всичко, братя мои, не се кълнете ни в небе, ни в земя, нито с друга някоя клетва. Думата ви да бъде да, да и не, не, за да не паднете под осъждане. Страда ли зле някой между вас? Нека се моли. Весел ли е някой? Нека пее псалми. Болен ли е някой между вас? Нека повика презвитерите църковни и те да се помолят над него, като го помажат селей в името Господне. И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцери болния, и Господ ще го дигне, и ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядайте си един други му греховете, и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Илия беше подобострастен нан човек, и с молитвата се помоли да няма дъжд, и не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли, и небето даде дъжд, а земята произведе своя плод. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, нека той знае, че който е обърнал грешник от лъжливия му път, ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове.